Здравейте, приятели, пригответе се. Потапяме се в бурния свят на българската политика и повярвайте ми, по-драматично е от финала на любимия ви сериал. Говорим за служебни правителства, сенчести фигури и съдбата на демокрацията, висяща на косъм. Големият въпрос е кой взима решенията, когато едно правителство падне. Тук се появява служебното правителство. Временен екип, чиято задача е да държи кораба на повърхността. Звучи просто, нали? Грешка. Не става въпрос само за това да се плащат сметките, става въпрос за власт, за подготовка за бъдещи избори, а в някои случаи и за защита на някои доста съмнителни интереси. В България съставът на това служебно правителство не е просто скучен процедурен детайл. Това е основното събитие. Защо? Защото влияе пряко върху политическите маневри на хора като Делян Пеевски, медиен магнат с репутация, която го предхожда, и Бойко Борисов, бившият министър-председател, който все още се опитва да дърпа конците отстрани. Това служебно правителство е от решаващо значение за политическото оцеляване на Пеевски. Това е шанс да се влияе на ключови позиции, да се защитят интересите му и потенциално да се наклонят везните в негова полза. А за българската демокрация, нека просто кажем, че това е критичен тест за нейната устойчивост. Тест, на който тя откровено не може да си позволи да се провали. Сега, нека поговорим за Движението за права и свободи, или ДПС, партията на Пеевски. Те са като онова тихо дете в клас, за което всички си мислят, че е безобидно, докато не хакне училищната система и не смени оценките на всички. Те са постоянно присъствие в българската политика, но ето го интересния момент. Те рядко се стремят към върха. Нямат президенти, нямат много министър-председатели. И така, как упражняват толкова голямо влияние? Всичко е в дългосрочната стратегия, приятели. Те са усвоили изкуството да бъдат онези, които определят кой ще е на власт. Те имат пръст във всяка сфера – медии, финанси, каквото се сетите. Те знаят как да играят по правилата на системата, да се възползват от вратичките и да излязат на върха, независимо кой е официално на власт. Представете си ги като кукловоди, дърпащи конците от сенките, гарантиращи, че техните интереси винаги са защитени, без значение кой танцува на сцената. Това е стратегия, която е едновременно дразнещо ефективна и дълбоко обезпокоителна за бъдещето на здрава, функционираща демокрация в България. В тази игра на български политически шах, някои позиции са много по-важни, отколкото може да изглеждат. Говорим за привидно обикновени роли като министър на вътрешните работи, председатели на административни съдилища, дори ръководителите на службите за информация. Виждате ли, не става въпрос само за това кой дава нарежданията на самия връх, става въпрос за това контролира лостовете на властта зад кулисите. Кой решава кой да бъде разследван, кой да бъде съден и каква информация да види бял свят. Тези позиции може да изглеждат като бюрократични подробности, но в действителност те са ключовете към кралството. А в страна, където корупцията е, да кажем, повтаряща се тема, контролирането на тези позиции е като да спечелиш от лотарията. Политическата лотария. Борисов на въже – лидер, губещ хватката си. Сега нека поговорим за Бойко Борисов, бившият министър-председател и лидер на ГЕРБ, дясноцентристската партия, която е доминираща сила в българската политика. Борисов е видял какво ли не. Известен е със своя, да кажем, уникален стил на лидерство. Нещо като тактики на силния човек с здрава доза популизъм. Но ето какво. Хватката на Борисов върху властта се изплъзва. Популярността на партията му намалява. Има пукнатини в фасадата му и контролът му над ГЕРБ не е това, което беше преди. Той е изправен пред натиск от собствените си редици, като някои поставят под въпрос лидерството му и призовават за промяна на посоката. Иронията, разбира се, е, че собствените действия на Борисов, близките му отношения с определени фигури, може би са допринесли за сегашното му затруднено положение. Токсично партньорство, Борисов, Пеевски и смъртта на едно правителство. И тук нещата стават наистина интересни, приятели. Борисов и Пеевски, две влиятелни фигури с дълга и сложна история, се озоваха на една и съща страна на политическата ограда, поне за сега. Но това не е вашият типичен политически съюз.
Това е по-скоро пакт, роден от необходимост, брак по сметка между двама души, които знаят как се играе играта. Проблемът е, че този нечестив съюз се е превърнал в токсичен, основна пречка за съставяне на функциониращо правителство. Това повдигна червени флагове за потенциални конфликти на интереси, задкулисни сделки и ерозия на общественото доверие в политическия процес. За Борисов това партньорство може би е спасителен пояс, начин да се задържи на власт. Но за ГЕРБ, неговата партия, това може да е целувката на смъртта. Бъдещето е сега. България на кръстопът. И така, какво е бъдещето на България? Това е въпросът за $1 милион, приятели, и за съжаление нямам кристална кълбо. Но едно е сигурно – България е на кръстопът. Предстоящите избори са от решаващо значение. Те представляват възможност за България да натисне бутона за рестартиране, да избере различен път, който води към по-прозрачно, отговорно и демократично бъдеще. Но това ще изисква повече от просто да се надяваме на най-доброто. Ще е необходима бдителност, ангажимент за търсене на отговорност от страна на управляващите и здрава доза скептицизъм към всеки, който обещава лесни отговори. Залозите са високи, но потенциалните награди са още по-големи.